След като изкачи всички 890 стъпала, президентът Румен Радев отдаде почет пред подвига на българските опълченци и руските войни. Под върха шипка той не спести и критики по отношение на правителството и идеите за промяна в Конституцията. Трябва да е ясно, че пътят към конституционни промени минава през незабавната оставка на правителството и главния прокурор, саморазпускане на парламента и предсрочни избори. Предложенията за промени в Конституцията целят единствено печелене на време и бетониране на статуквото. Мафията се опитва да вкара България в глух коловоз. Опитва се да скрие корупцията, чекмеджетата, записите, беззаконията, рекета зад неграмотните братвежи за нова конституция. И днешният парламент е дискредитиран. Той е загубил вече и легитимност, и достоинство. Заради коронакризата тази година честванията не бяха масови. За празника до паметника на свободата беше разпънат един от най-големите трибагреници в България. Шипченският огън също беше разпален. Входът на паметника ще бъде свободен за посетители през целия ден. Задължително условие остава спазването на противоепидемичните мерки.